Връщаме се отново в студиото и продължаваме да говорим с господин Иван Сотиров. Какво да кажем за изхвърлянето на българския премиер? Той беше първи, когато се заговори за енергийно ембарго, който каза, а не, България не може да си позволи енергийно ембарго. Макар че нашите нужди са доста малки и реално, ако някой може да се измъкне, то това сме ние и Словакия примера за това, които казаха, ние вече не използваме руски. България, въпреки целенасочената политика, 30 години се води за целия преход, преди 10-ти няма какво да говорим, но по парадокс, преди 10 ноември, преди 10 ноември, дори при комунизма България има концепция, която и дава много по-голяма енергийна независимост, защото тогава руснаците не са се плашили, че ще се откачим и има създадена много по-независима енергийна система. Но за 30 години не се допусна и се блокираха всички възможности за собствено добив. България има ресурси. България има ресурси. Спомняме си този срамен мораториум, който беше наложен за проучване. Забрани се, български парламент забрани и там имаше пълен консенсус. Шистовия газ. Да, за шистовия газ. И ГЕРБ, и БСП, и сега видни фигури от управлението. И то, нали, уж обществения натиск, беше няколко стотин души излезнали по улиците на София. Газпром финансира тази кампания. Тогава Газпром финансира, имаше няколко екологични организации, които получиха изведнъж неочаквани за тях мощна подкрепа от всички първични организации на БСП, разни като Копейкин и така нататък, обикаляха по плаца да реват какъв апокалипсис ще настъпи, ако България започне да проучва собствените възможности за добив на шистов газ. България се блокира и конвенционален добив на газ. Изобщо се блокира всяка възможност. Ние в Черно море имаме възможности не само се блокираха проучванията и по всякакъв начин. След като Румъния и Турция всъщност откриха на своя територия и вече добиват част от природния газ, каква е логиката по същото това крайбрежие в България да няма никакво? Ясно, че има. Ясно и затова се прави всичко възможно да се блокира. Мисляшният министър на околната среда беше един от фронтмените в битката срещу шистовия газ. Той бяхме направили едно сдружение за енергийна независимост. Той идваше на наши пресконференции да прави провокации, истерични припадъци. Се стига до това едва ли не със скандал да го гоним от пресконференциите. И тези хора са виновни за това, което се случва сега. И въпреки цялата тази политика, тук може да говорим много дълго, няма да ни стигне едно предаване, и въпреки цялата тази политика да се пречи България да бъде енергийно независима, пак искам да ви кажа, че всичките тези лъжи, които се тиражират, че ние без тези доставки на газ от Русия не можем, са лъжа и са също част от руската хибридна война. Включително гледам сега и министъра на енергетиката, който казва, че ако се спрат доставките на руски газ, ще се дигне с 40% цената. Първо, той няма как да направиш такава оценка. Това аз мога да кажа със същия успех, че ще спечелиме 40%, а някой може да каже 100%. Първо, никой не може да направи такава оценка при тази динамика. Най-малкото ти не може да каже след един ден как ще е ситуацията, да прави такива обобщения. Забележете, умишлено се крие или се бяга от темата, че всичките тецове на България, защото един от основните аргументи на всички енергийни експерти и за и противници на кремълската зависимост на Газпром, повтарят една и съща мантра, че столичните тецове консумират близо 40% от потреблението на газ и на столичните тецове. Но никой не коментира, че в България всички тецове, не само столичните, имат възможност да минат, и това е по изискуемо, това е по норматив, защото това са стратегически обекти, ти трябва да имаш алтернатива. Могат да минат на мазут. И са минавали при форс-мажор на мазут. Това, което при сега... При предишния конфликт с Украина, спирането на транзита на газ, всъщност точно това направихме. Започваме да подгряваме мазут. И това не е еретично. Верно, мазутът от екологична гледна точка има доста по-лоши параметри, но когато си при форс-мажор, след като си пропуснал всички възможности, защото България има възможност не само за... нищо не се направи толкова години, Боже, през биомаса. България има свръхпроизводство на гори. Само от поддръжка на горските масиви. Да има санитарна сеч, България може да си осигурява за всичките тецове екологично чисто гориво, което да се получава от биомасата. Хем поддържаш гората, хем поддържа енергийна независимост. Това също е темата. Бяга се. Защо? Защо трябва да бъдем зависими от Русия? Погледнете сега какво се... Но
Това, което е много важно да се предупреди, че от сега и правителството, и столична община като принципал на столичните ТЕЦ-ове трябва да предприемат необходимото, да има готовност, защото сега влизаме в лятото, но за следващия отоплителен сезон. То сега е момента да се подготви това. Изключително малка инвестицията, там където, примерно, котлите нямат горелки за мазут, защото се твърди, че някои от котлите нямат. Това е техническо решение, което става бързо, за месец може да се реши въпроса, да, за да може зимата, дай Боже да не се стигне там, но ние трябва да имаме готовност да се мине. Отделно, над 1 милиард кубика е минималното количество. Говори се, че капацитетът е до 3 милиарда на азерския газ от Гърция. Трасете. Има възможност да се на терминал втечнен газ да се получава. Така че това е целенасочено внушаване и дори ако ние направим една схема да диверсифицираме нещата, България ще може дори при определена ситуация да се окаже, че ще ни е по-ефтино. На мазут е по-ефтино по принцип. Мазутът е по-ефтин, единственото обаче, че дава по-голямо замърсяване. Но забележете сега това с дето ще ли да вкарват 1 милиард за батерии за акумулиране на електроенергия, която се произвежда от фотоволтаици, за да има балансирани мощности. Защото се видя, че на вятър и на слънце не може да се разчита. Видяхме какво стана в Европа. Това е тази порочна политика, престъпна, която също отне възможността за енергийната независимост на всеки български граждан. Така тръгна с фотоволтаиците в началото. Насякъде в Европа основната идея е да стимулират всяка къща или всяка кооперация да произвежда част от енергията, която потребява. Тогава ти си независим, тогава не си зависим от разни преносни, разпределителни мрежи, много по-ефтино ти, защото директно си изграждаш фотоволтаика на покрива. Нека да финансират батерии, защо да няма всеки един от нас в къщата си да си има батерии. Не е толкова скъпо и тогава ставаш абсолютно независим от всички. И е много по-ефтино. И даваш възможност на много хора. И това е бизнес и за много хора да изграждат такива инсталации. Защо? Защото трябва някой, както направиха в началото. За да може, примерно, разни като Цветелина Бориславова, Валентин Златев, който виждаме, че се въртат и около новата управляваща коалиция, около Кирил Петков, тяхни хора. Едно време какво направих? Те изградиха огромни фотоволтаични паркове, субсидирано, направиха луди пари за сметка на всички нас. И, то, и това не реши въпроса. Технологията не беше и толкова развита и всъщност енергията беше много по-скъпа. И да, ма като се вкарат 1 милиард на едно място, може да си вкараш така, по една такава сделка да и малко да вземеш се нещо, нали? Като се дава по програми на много хора, вече нещата стават по-трудни. Затова винаги се гледа концентрирано, ако можеш да вкараш 2-3 души там от антуража си. Ние видяхме дори самия начин, по който се реализира такъв тип. Канат се някакви фирми, дори не се знае какво е съдържанието на този меморандум. Нали, новите управляващи се клеха в прозрачност. В началото се даде впечатление, че ще е свързан с тази инсталиране на акумулаторни мощности за 1 милиард долара. Оказа се накрая, че ставало въпрос за столичните ТЕЦ-ове, защото там си има стари газпромовски аспирации. Те от край време Газпром искаха да затворят веригата, защото столичните ТЕЦ-ове и топофикация, да, имат много риски за дяване, но те са навърха на края на хранителната верига. Там всички тези задължения и кражби, които се извършиха през годините, те са по веригата, която тръгва от Газпром и минава по цялото трасе. Булгаргаз, Булгартрансгаз и така нататък. Добре, вие виждате ли надежда да се отървем от тази руска прегръдка? Ще ви дам следния пример. Александър Симов, депутат от мнозинството, преди 2-3 дни дава интервю пред партийната телевизия, издържана с партийната субсидия, с нашите пари. Той казва следното. Те, Демократичен България, Продължаваме промяната, могат да си скачат, могат да си говорят всичко, във връзка, разбира се, с войната в Украина. Искат сега да им дадем оръжие за Украина, но БСП идва, шамаросва ги през ръцете и те се отказват от тези свои намерения. Искат да гонат Митрофанова, шамаросваме ги по ръцете и те спират. В такъв стил, нали, перефразирам, но това бяха изразите, които той спа. Как такива хора, докато формират мнозинството, ние ще можем да очакваме някаква промяна? Всеки ден престой на БСП в управляващата коалиция престъпление срещу български национален интерес. БСП веднага трябва да бъдат изритени. И дори не казвам, че трябва да се отиде на предсрочни избори.
Демократична България са ползвани в този коалиционен формат като полезните идиоти. Реално БСП си налага генералната линия. Те скачат, излизат с декларации да успокоят своите избиратели, но реално се случва всичко, което се каже от президент и от БСП. След като реално в парламента има мнозинство, защото всички други партии, изключваме тази на Копейкин там, която е като някаква фракция на БСП, те са вътрешния глас на БСП. Това, което Корнелия Нинова не може да говори, го говори Копейкин. Те затова БСП имат проблеми, някакъв техен депутат в парламента така е плакал, че ако не взема твърда позиция, Копейкин ще им издърпа избирателите, защото те са скачени съдове. Но всички други партии в една или друга степен в българския парламент не са на тази позиция. И БСП са... Аз ако съм на място на лидерите на Демократична България, веднага ще им тегля на БСП шалтер. Във всякаква конфигурация може в парламента да се случи без БСП. БСП никой няма да ги вземе, ако изпаднат. Добре. А Корнелия Нинова ги шантажира, защото те са вкопчили за почетата си, защото се бореха, изпадаха. Те са от 20 години цялата битка там е на няколко души как да се закачат. Преди тичаха при Борисов. Когато поставяхме въпросите за Южен поток от движение за енергия, независимо за шистовия газ, те там се услушваха и мълчаха, защото бяха на онази хранилка. Сега се е хванали и трепера дали Корнелия Нинова няма да им дръпне шалтер. А фактически те могат да им дръпнат шалтер. Но нямат нито акъл, нито кураж. Те гледат там да си пробутат хората на някакви позиции, постове и да бъдат там по комисиите, председатели в правителството. Това е тяхната битчица. Да устребят едни 4-5-6%. То е куриозно. Излизат и те ГЕРБ с декларации за това как трябва да пратим военна помощ на Украина. Нещо, което е вече дори прекалено закъсняло. Никой обаче от тях не вкарва предложение. Започва на обществено недоволство, хората нали, казват, абе лицемери. В крайна сметка ГЕРБ вкарват предложение. И на комисия Демократича България само с БСП и Продължаваме промяната, Има такъв народ, събарят предложението на ГЕРБ. На въпрос, защо го правите? Защо тяхното не е добро, ние ще вкараме по-добро. Вкарват по-добро, обаче то нито е гледано на комисия, нито тази седмица влезе за разглеждане в пленарна зала. Еми, това в крайна сметка какво е? А обещаха, че ще го вкарат в комисия. Знаете, правихме подписки. Доста хора се ангажираха. Ходят на протестите, правят си селфита с протестиращите за хората, които искат подкрепа за Украина и същевременно отиват в парламент и почват да се... Хората, които протестират срещу тяхната пасивност и те протестират срещу собствената пасивност. Те отиват на протестите срещу тяхната пасивност, снимат се и след това отиват в парламент и пак продължават с тази пасивност. Това е страшна демагогия и лицемерие. И... Плюс това, има една аксиома. Всеки, който се хванал с БСП, изгорял. Тя още от 9 септември насам. Тя не е от само на прехода. И БСП са винаги са гонени. Всяка конфигурация, която БСП управлява самостоятелно и в коалиция, гонена с камъни от парламент. Ако искат да бъдат изгонени, така нека да продължават. И продължаваме промяната. Виждаме го, че Кирил Петков, той изобщо не може да схване за какво става въпрос. Той седи и се бори с Борисов, защото там са го вкарали в тази мантра, но неговият проблем не е Борисов, неговият проблем са Радев и тия чингета, които ще го ползват и ще го изсвърлят. Те вече едва му го изтрайват, то си личи. Те го блокират по всяка линия. И те са включително по линия на коалиционните му партньори. Това активно мероприятие, което направиха на Бойко Рашков с операцията, то беше точно за да се избяга от стратегическата линия за и против агресията на режима на Путин, при която нито в парламента, нито в обществото руската пета колона имат подкрепа. И за да избягат от тази разделителна линия, която е убийствена за тях, те върнаха нещата в този тук наш Махленски сблъсък. Които години наред го наблюдаваме вече. Че чегъртаме, няма да чегъртаме. Борисов, да, това е така тема, която за една малки такива агитки от истерици е много важна. Но на фона на всичко това, което се случва и на фона на българския национален интерес, това са неща от втори порядък. Нека ние сега първо да съхраним българския национален интерес, да реагираме адекватно в една ситуация. Дори сега имаме уникалния шанс, точно покрай тая разделителна линия, а в България да се изчисти точно този въпрос, без който ние никой не може да вървим напред, с руската резидентура и с тази пета колона, защото целият олигархичен корупционен модел в България, то е с съветски генезис. Това е цялата перестройка, всичко се направи по модел, това е проекция и е зависим от руският модел.
И ако ние не се еманципираме от зависимостта на Кремъл, тази генетическа корупционна връзка винаги ще стои. И каквито и правителства да имат, ние виждаме, че ние същи олигарси. Ние ходим на избори, като мислим, че сменяме правителствата. Не, ние винаги участваме в цирка. Винаги избираме драстичната промяна, уж новото пък то... Не, ние не правим промяната. Олигарсите просто си сменят проектите. Ние участваме така, само като една масовка. Отиваме на избори, гласуваме, но в общи линии всички... И друг път сме говорили тук в това студио и го повтарям от толкова години. Едни и същи олигархични кръгове просто сменят партиите. Всички идват, нали, ще сменят модела олигархичен, но фактически модела просто си пренарежда, така прави си нова фасада. Всички тези велики лидери, които след това ги демонизират, те са качвани от едни и същи хора, след това те ги свалят, докарват новите. Просто е достатъчно да се види, защото се знае, всички олигарси си имат своите медии, имат си своите говорители, които така са дежурни по всички национални медии. Като ги видиш къде са ориентирани тези хора, за кой работят медиите на олигархичния кръг Хикс, Игрек, Зет, като се види неговите говорители на олигарсите или на тези групи, за кой говорят, и ясно. И виждаме, че тези, които до вчера хваляха предишните, сега са се прегрупирали. Гарат новите, утре ще ги свалят. Добре, една краткосрочен прогноз за края на нашия разговор. В крайна сметка България ще успее ли да прати военна помощ за Украина или не? Ще излезнем ли от това унизително положение, в което се намираме в момента? Ами, аз със съжаление съм скептичен, че тези хора ще изпратят така, някаква решителна военна помощ. Нещо различно от каски и бронежилетки. И може да пратят малко патрони и нещо такова. За тях е много сакрално български патрон да не бъде изстрелян срещу тези кремълски проксита, които се изпращат да избиват жени и деца в Украина. За този кремълски слугинаж тук е страшно. Те изпитват панически ужас да не би български патрон, който е изпратен тук да отиде. Затова за мен е важно. Тук се видя и нещо друго. Аз не мога да разбера как може един министър на отбраната и изобщо всички тия генерали, дето излизат така с парадните униформи, да разправят. Сами да говорят и преди, и Каракачанов го гледам и той излиза в едно студио и говори, че... Той едва ли не, ако че нашето... Не, той ясен бил винаги, но че нашите оръжия дори едва били опасни за ползване. Това е... Това по-голямо самопризнание, това, че ти си се провалил след като българската армия няма годни оръжия да изпрати. За какво се дават пари? Къде отиват тия пари? За какво да изобщо поддържаме армии и военни части? Пушечно месо, което няма годно въоръжение, по военните складове няма. Сега, да не говорим, че това е пълна глупост, защото България е производител на оръжие. В крайна сметка може да се държавата да организира, да плати, не да... И не случайно украинският посланник още в началото на военния конфликт каза, че България е изключително ценна, защото произвежда неща, от които точно те имат нужда в момента. Именно. Освен това, да ги поканат, те сами ще кажат кое им върши работа и кое не. Вижда се, те там и от руска страна, украинска воюват с оръжие от съветско време. Тоест видя, че посланата руска армия, сигурно ядрените им оръжия са от съветско време. Не знам дали могат и да ги задействат вече. То се видя, че там нещата са трагични. Само плашат Гарги. Но това е трагичното положение тук, което е, че ние виждаме ситуация, при която, нали, Радев, пъне, как ние ще си браниме небето. Ние не може нищо да защитиме. Благодарение на саботажа 18 години България вече е член в НАТО. И ние без съюзническа подкрепа не можем... Дори е смешно с тези самолети, които изпращат с F-35, какви съвместни операции може да правиш с съветските мигове? То ние нямаме радара, с който да се сътрудничат. Те ще пречат. Те могат дори да станат обект. Няма съвместимост. Това е смешно. И като гледам какви неща говорят и Радевци, и Яневци, и този на граф Игнатиев, някакъв Русев, ми честно казвам, се не кажа... От същата клика, те си... Лично едните. Аз, ако трябва да бъде защитавано българското небе и българската сигурност, по-бих разчитал на съюзническите
офицери, отколкото на такива като тия тримата. Сигурно в българската армия има много достойни офицери и така нататък, но те също някъде са замитани и са държани на заден план, защото тук на предна линия трябва да бъдат извеждани кремлските възпитаници, кремлските проксита. Българската армия, и аз познавам, има много достойни офицери. Виждаме как се направи всичко възможно Тагарев да не стане министър, защото имаше ясна и категорична позиция. Как в 12 без 5 от БСП извиха ръцете на Кирил Петков да сложат един човек, който не може да разбереш какво говори. Той е някакъв бяга по-обтекаеме, по-хлъзгаве, но като цяло въпросът е да се обяснява как ние не може нищо да изпратиме. Е, как ще се защитаваме, като нашата армия не разполага с нищо? А сме натовска държава. Ние дори не можем да изпратиме на Украина, която е с оборудването от времето на Съветския съюз. Това е също показателно за нивото, което си. И се направи всичко възможно. Спомнете си, то не бяха грипани, не бяха всякакви опити. Обясняваха се глупости, как едва ли не Радев се опита, който го промотират като натовски генерал, да внуши, че има някаква корупционна схема сделката. За закупване на F-16. Да. Сега, всяко едно отношение може да има корупция, но там механизмът за военни сделки, понеже от изключителен стратегически приоритет, не случайно минават през конгрес и ти дават рамка всичко. От всичко друго може да се случи корупция, но по линия на уражейни сделки с щатите, там не може един цент да се вземе комисионство. Те не си правят труда да се да. Там се разчита на съвсем други механизми. Ще седат тук да си играят някой да бъде подкупен. Но това са все такива руски опорни точки, внушения да се каже, ето, НАТО тук стане някаква далавера с американците, тия са се продали и така нататък. Това са също... Добре, благодаря ви за това участие. Също благодаря. Останете с нас.